стартовата петица даде много добър резултат като игра и слаб като цифрово изражение. Значи ние не пестрим от тройката на играчи, които са много добри в кардачи, Доналд, Кол и Чековски. И ако ме с 10-12 точки първи час, мачем, че тренем в друг коловоз, мисля, че даде резултат тази изненада. Сега съжалявам, че друго ще пазим за купата, но и за купата ще ми измислим нещо. Смятам, че не използваме правилно PL. Смятам, че не използваме правилно PL. Не съм съгласен с някой. Не обвинявам съдиите, но не съм съгласен с някои свирки против него. Факт е, че той трудно може да бъде спрян и той е като психология. Съдиите не само тук, всички съди в цял свят дават предимство на по-малките. Той е 2,20 и другия, но изглежда като 1,40 пред него. И видяхте, че не мога да спре изобщо по никакъв начин. Но това в никакъв случай не се е отразило на матча. На матча се отразяват двете грешни тактически решения и това, че техната дълбочина на пеката има по-сериозен прираз и приход от резултата, колкото нашите. Значи ние освен павката с българите, абсолютно всички да играха под своите разбирости. Не е лесно, аз искам да ги нападам, но те получават малко време в такава стратегическа битка и то трябва да се бъде използва максимално. След това отбора на Лукол започва да играе агресивно. Ние трябваше някъде да отмориме Харпър. Нямаше, трябваше да разделиме след третата част, която беше само минус 3. Тук коментирахме с Тони, че трябва да разделим по една минута и половина почивна за Джейсън Смит и за Джейсън Кроу и за Харпър. Смятам, че там беше големия наш минус, обаче ще работим в тази посока. Той не е вундеркин и той не е робот. Видяхте пак след един много добър защитник, който те взеха само и само за да го спрат. 37 точки. Липсват точките на Чековски, липсват точките на Доналд Кол. И грешните тактически негови решения направо му убих. Има шанс, че са пъгави, иначе ще го бъдат. Ще да му случи нещо, да радя. Там аз съм в нормално състояние. Няма шанс така да се държи, така да прави тъпоти. Това не сме в Хюстън на посадката, асфалтовата посадка пред баба. Това са нормални работи. Значи, тук да, битка се печели стратегия. Това е война. В добрия смисъл, на думата е една война, се печели за стратегия. И се печели с пенки, защото които доводят след себе си до низ от проблеми. Негово безумно отиграване, 4-2 на контратака, трети фал на Лодърдел. И нас там ни е бранисто. Ние без Лодърдел падахме. И сме го взели, трябва да го пазиме. Той ни е ценен. Той значи, че се пали като малко дете и го провокира и там се закачи. И той между другото няма да има проблем. Стъклен дом видех, че търсят артист. Ще бъде супер сензация, се появи 2,20 някой в мола. Това Шундо ще изиграе перфектно ролята на един полицай в мола. Предишния път тук загубихте 5, сега 8, така може ли сравниш двата мача по някакъв начин? Ами смятам, че... Беше по-ядосен от загуба предишния път. Бях по-ядосен, беше фатално. Сега не е фатално за сега 2-0, теоретично да ги биеме. Днес какво мисля, че трябва да ги аз казах. Да ги бием, нещо там ще има проблем. Аз това няма стана нито по-да ми леко на душата. Аз искам отбора ми да играе добре и следва, че на 13 марта ще го покажа нашите ниво. Като лично забявам, че сме фаворити за купата, но три квоти мисля да си мисля. Ние имаме потенциал, имаме неща, които наистина днес към видях, които ще оправим. Ако успеем да ги реализираме, естествено. И там не е лесно. Също мачове за купа на Европа, много важно, които трябва да изиграят. Видяхте, че с Доминик и Борис държат по друг начин. И независимо от това, аз имам, че решава, че се оказва точката на Тенчо Банев. Стабилното присъствие на Божо Бранев. Да не говорим за този стол, да ти обясних, че след ония матч, който е завършил без кошта на живота, няма такъв матч. Днес ще бъде лидер и истински биткаджи и той държеше битката в началото. Нищо не се е случило фатално. Важно е как ще свършат Бургас и Балкан. Господин Квазов, имате ли психологически проблем срещу Лукол? Защото в третата част, когато направихте обрата, след като не си вярвахте, че можете да спечелите в Лукол? Не. Не казвам, че е психологически проблем, бил са отходен. Значи аз съм казал винаги и това го адмирирам. В годините 11 победи има Левски на Лукол, 10 са мои. Аз смятам, че срещу Лукол сега е най-лесно. Това са най-лесните мачове. Ако направиш нещо си герой, ако не направиш нищо, видяхте ли, бяха в нашото гледане, бам се махат двама играчи. Значи те си позволяват един играч, който е високо европейско ниво, да стои извън групата.
Какво мога да коментирам по отчетът на Ткач? Те са отбор, който имат много високи цели, много висок бюджет, отбор, който няма се спрепят нищо да стане шампион. Ние ще търсим да ги надхитрим, защото безспорно имат потенциал, който на този етап ни превъзхожда. Не толкова, колкото на времето казах всички, ясен шампион. Сега поне, тук сте 10-12 човека, поне 3-ма мисля, че Левски може да стане шампион, който е някаква идея. Преди от 13-14 мисля, че Левски не може да стане шампион. Не, че Левски не може да стане, че някой друг може да стане освен Лукова. Така че, смятам, че ние имаме голям резерв в публиката, ние имаме голям резерв в уточняване на някои още елементи, които трябва да... Да не допускаме присъствието на Пиел да ни носи леки листи кошове. Време за работа. Няма напрежение. Почти сигурно сме се класили за финалната четвърка на Българската лига. До 13 марта имаме една единствена цел. Да подготвим с Тони отбора, най-вече Тони, защото аз съм много буду, да подготвим отбора да озрее как трябва да излезе да победи Лука. И се надявам, че ви го покажем на 13 марта. Кой ти кажи преди на шегата, липсват ли победите на Лука от това срещу? Не, не ли ми липсват? Не, лично ми липсват на Лука, който се доби Лука, никой не излезе от това. Като ме видят, изпадат в стрес всичките. Така че мен нищо не липсва. Сменил съм достатъчно много тогава в този клуб. Ти каза, че сте ползвали достатъчно добре и правилно ти е. Имаш пред не получаваш ли след чупа? Четири броени на бъде не получава дъпка. Четири броени дъпки на бъде не получава дъпка. И си измисляме някакви неща, които не са реални. Защото всяко негово получаване е или фал или кош. Дава възможност да не направят телесна контратака. И много други работи. Това е Кена Шундо. Еми, вижте сега, ние в един момент трябва да се, не се знае кое е. Там трудно може да е така други журналист. Един е вкарва под коша, другия е вкарва тройки. Ако обаче някой ден Шундов няма ден, ще бъде страшно. Днеска имаше ден, игра публично. Те играха с едно нападение през цялото време, когато той на трена, общо след имат много, много добри изпълнители. Това се събуждаваме. Но това не значи, че ще се предадем и че въобще, ма въобще не съм ядосен. Ще да бъда много доволен, така може би вместо морфин до вечер, ще да тази победа ще ми стигне. Все пак в 10 часа хапчето и това е. Ти ти смяташ, че този месец и половина ще бъде достатъчен да стегнете малко защитата, за която си говорим вече? Не, тя защитата няма какво да се стега, ние ги биеме достатъчно някакво право. Една-две години купа да не се види да отдавам по витрината. Я да виж колко место няма тази дума. Една-две години не говорим какво защита да играем. С пион не може да много видео защита. Имаме 45 дена да стегнем каквото трябва. Естествено. Какво става Балкан, Лили? А, той е много не. Кога може да ви очакваме отново на паркета край страничните линия? 75 дена. Освен ако ни ви си някаква нова така методика на 13 марта. Но там, както каза господин Весенко, там може да седна отзад, по-близичко. Спокойно всичко е изпред. Не може сега и операцията да бъде отлично. В една седмица не може само да и отбор се е фриги. Ако става гол да падне два пъти подред, най-вече не се случва. Колко ще е хубаво това, че купата ще е отново в София след толкова много години? Не е хубаво, че няма да пътувате в провинцията ги. Това е най-хубаво. Трябва да имате да взимате от дари край от такива командировъчни, хотел и така нататък. Иначе, естествено предимство, смятам, че не знам на 13 март къде играе отбора на Левски. Това е първи, втори, трети кръг. Ако не се лъжа с Бургас в София. Объркаме нещо, ще видим. В всички случаи залата ще бъде пълна и ние ще имаме сериозна подкрепа, която ще бъде голям стимул за нас. Само да са живи и здрави играчите. Не сме оплакаме, че през цялата седмица Асен не е тренирал и е болен. Че Торо Харпер, значи това са нома, както и сигурни съперник има доста проблеми здравословно. Сега съм в такъв период, който грип има. Ако успеем да доближиме максимума си на потенциала, който разполагаме, смятам, че може сериозно да се противопоставим и на база на домакинство да бъдем победители. Ако не, отново най-после ще станат усети на купатите